е един про срещу 500 пигмана. Това е епично. Аз ще ги пусна пигманите. После ще го направя на survival. И в залога, аз ако ги убия, вие ще чукнете лайк. Продаде къщата си в Сидни за милиони долари. Иска да ти ги завещае. Парите не ме интересуват, татко. Не са ни нужни. Сега ще го направим на survival. Това исках да ти кажа. Сериозен съм била. Моля те. Защото на креатив няма да ме убият. Какво ще изгубиш? Същия лорд го правим survival. И пускаме. Сега ще убием тия 500 пигмана. Ще убием тия 500 пигмана. Фак. Те са хипер много. Хипер много са и мразят ли зомби. Fuck you. За какво да говорим, Дамир? Мамки. Добре. Нещо бъгна. Сори, бро. Час се много сложих. Сори, брота. Нещо тук има лагове. И аз не мога да се вия. Има лагове, така че... Сори, брота. Аз загубих.